Здравейте, казвам се Лидия Йоргова, работя във фирма novmatrak.bg. Здравейте, казвам се Станислав Иванов, управител съм на фирма novmatrak.bg. Имаме 2 физически магазина в град София и един онлайн магазин. Използваме платформата Явидиха, защото ни е доста удобно да виждаме наличностите, също така фактурите, които ни се издават на момента и чисто като експедиция е доста по-бързо спрямо другите. Използваме бизнес портала matraciuvidiha.bg, защото е един много лесен инструмент за работа за нас като търговци. Също така е много лесна платформа за самите клиенти. Ползите за нас като търговци са, че винаги в реално време може да виждаме наличностите на матраците, количеството, също така виждаме търговските отстъпки и реално нашата печалба. Явидиха БГ работят с едни от най-добрите марки, които се предлагат на българския пазар и залагаме на тяхното качество най-вече, което предлагат. В партньорството с Явидиха сме изградили едни много добри отношения. Обслужването на Явидиха към нас като търговци е на много високо ниво и изключително професионално. Бихме препоръчали Явидиха БГ, тъй като става доста по-бързо, верен партньор, с който има специална грижа към вашия крайен клиент. Бих препоръчал на всеки търговец, който се колебае да използва платформата Явидиха, да не се колебае, а да започне да използва, защото това е един много лесен начин за управляване на собствения бизнес.